Венкове. Там видях, че вече има и ученици, които се разхождат на това историческо и много значимо място за нас, българите. Гери, добро утро и честит празник! Добро утро, честит празник и от мен. От подножието на историческия хълм Велико Търново се събужда в празнично настроение и с готовност да посрещне всички онези българи и гости на града, които са тук, за да си припомнят за смелостта и за стремежа над нашият народ към независимост, за смелостта на политиците и дипломатите от онова време, които смело са заявили пред Европа и пред света, че България е независима държава с абсолютно право да бъде част от международната общност. Тук с мен тази сутрин е кметът на Велико Търново Даниел Панов. Добро утро, господин Панов, и честит празник! Честит празник на вас и на вашите зрители и на всички българи. Градът се събужда готов да посрещне за пореден път, за 115-та година, гостите му, за да отбележим този ден. Какво е по-различното тази година? Бих казал, че този ден е много важен за нас, великотърновци, и за всички българи. Защото точно преди 115 години, тук в подножието на крепостта Царевец, в църквата Свети 40 мъченици, цар Фердинанд и министър-председателя Малинов тогава обявяват независимостта на България. И хората, които са били на сутрешната служба, с умиление, с радост и с сълзи посрещат тази вест. След 115 години ние продължаваме с традициите, но това, което искам да отбележа, че преди 25 години наши общественици, великотърновци, възстановяват този празник. Започва с утрешната литургия, след това с вдигане на знамето на крепостта. Цял ден празнична програма. Цял ден празнична програма, която е действително много богата, но ползваме и традициите, които са били тогава преди 115 години. Дали обаче моето впечатление е правилно? Поправете ме, ако греша. Струва ми се, че тази година има повече хора, които са дошли тук в Велико Търново, за да отбележат празника. Значи тази година след всичко това, което се случи от 2020 година, кризи, COVID, икономически, политически, успяхме празника действително да го направим в рамките на тези три дни, където града ще бъде отворен за всякакви културни прояви. Днес също така след обед започва голямото търновско хоро с Николина Чакърдъкова. Кулминацията ще бъде вечерта с зарята и звук и светлина на крепостта Царевица. Утре 3D спектакъла и нощта на Самоводската чаршия през тези 4 дни. А също така и Международния фестивал на духовите оркестри, който започна от снощи, ще допълни програмата. И ние правим зрителите на BTV са причастни през цялото време. Един личен въпрос, ако позволите, господин Панов. Какво е за вас лично, отвъд историческите факти, отвъд всичко независимостта? Вие след месец ще се изправите поредна битка за Велико Търново, за четвърти мандат, нали така? За четвърти мандат. За вас лично, какво е независимостта и с какъв стремеж влизате в тази битка? Аз влизам в тази битка с опит, с приемственост и най-вече с това, което заедно с моя екип, заедно с Общинския съвет, заедно с всички великотърновци съградихме и направихме за тези 12 Колкото години. Колкото до личния ми въпрос? А за мен този празник лично е уважение, гордост към всичко това, което нашите предци са направили за нас, бъдещето поколение, още тогава, преди 115 години, да имаме една свободна и независима България. Днес обаче политиците трябва да спрат с разправиите, с кългите и с всичкото злободневие, което ни облъчва. А трябва да мислят за утре, за нашите деца, за бъдещето на България. Мисля, че това е смисъла, по който всеки един политик трябва да се замисли и да работи. Благодаря ви, дано наистина да е така и дано и вие следвате този пример в рамките на кампанията. Ние се връщаме след малко с още интересни разговори тук от хълма Царевец. Гери, благодаря ти. Споменахте за успеха и за международния авторитет и признание, който идва именно на тази дата, 22 септември. Това е най-вече дипломатически успех. България се възползва от международната обстановка, така че поклон към онези, които тогава са се възползвали и са извлекли максимума. А сега